Знаете ли, кой град в България се намира точно между три планини – Пирин, Рила и Родопите? Това е Разлог, малък град с голямо сърце. Макар да не е част от 100 национални туристически обекта, той е сред нашите любими места за семейни разходки. Затова го включваме в поредицата България 100+, с която искаме заедно да опознаем, обикнем и опазим България. Според легендите, тракийски владетел създал тук селище след голяма победа и го нарекал Мехомия, което на гръцки означава «Моя победа». И при всяко посещение на града ние се чувстваме като победители, с нови щастливи спомени и усмивки. Една от забележителностите на Разлог е древният слънчев календар, датиращ от 8 век, който удивлява със своята точност и показва, че българите са притежавали удивителни познания по астрономия. Не случайно българският календар е признат от учените за най-точният в света. Още едно доказателство, че България е земя на древна мъдрост и вечна красота. И както пчелите пазят природата, нека и ние опазим България.